Ау, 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 ау. Разпиях ми се. И аз съм и куче, и питбул, и маленки рекички имам, и можем да седам. Ние сме бибички, аз имам крилца и нагоре ги дигам крилцата, а аз имам крилца, само не ги дигам нагоре крилцата, останат много почнувам да танцувам. Аз съм мяу маченце, имам ушина нагоре и чучулни, очи ококорени и език, со езико се кривам. Чеки, аз съм Лувче Шарино. Тако радио. И има, буквата има ракички, едната се гледат с 4 пръста, другата се гледа с без пръсти и на новите има като ралца за науроване. И затова се вика буквата Р.